Уважаеми дами и господа, днес ще се проведе първото заседание на новоизбрания Общински съвет съгласно заповед номер 495-00556 от 7 ноември 2023 година на областният управител на област Русе, господин Данаил Ковачев. На първото заседание присъстват областният управител на област Русе, господин Данаил Ковачев, и заместник областният управител господин Георги Георгиев и временно изпълняващ длъжността кмет на община Ценово господин Цветомир Петров. Давам думата на господин Данаил Ковачев, областен управител на област Русе, за откриване на заседанието. Уважаеми доктор Петров, уважаема госпожа Миланова, уважаеми госпожи и господа, избрани за кметове на кметства, уважаеми госпожи и господа, избрани за общински съветници в община Ценово, поздравявам ви за доверието и уважението, което получихте от избирателите. Впечатляващо е, че в никое от населените места на община Ценово не се стигна до балотаж. Това наистина е повод за задоволство, но също така и отговорност. Очевидно, хората от общината ясно показаха, че пътя и посоката, които ръководството на общината и общинските съветници следваха до този момент, са верни и правилни. Община Ценово е ярък пример как една малка по територия и по брой население община може да води пълнокръвен, културен, социален, икономически, обществен и, както показаха и последните избори, и политически живот. Наистина може да се гордеете с това. През следващите 4 години сте длъжни да оправдаете гласуваното ви доверие и да работите все така отговорно в интерес на жителите на общината. Продължете добрите практики от предходен мандат. Вземайте разумни и полезни решения. Изберете отново откритото управление и постоянния диалог с гражданите. Не бягайте от проблемите, а търсете техните оптимални решения. Надявам се, че с общи усилия ще постигнете високи резултати, с които ще утвърдите модерния европейски облик на община Ценово, доказвайки, че тук е възможно да се води наистина пълнокръвен живот, защото всички населени места от общината се развиват успешно. Уверявам ви, че при всеки възникнал казус или проблем може да разчитате на мен, на моя екип, на заместник областния господин Георги Георгиев. Позволете ми не на последно място да благодаря на председателя на Общинската избирателна комисия госпожа Анжелина Миланова, както и на цялото ръководство и членовете на комисията, специално и на членовете на секционните избирателни комисии по всички населени места. Поздрави и за екипа на общината, подпомагащ провеждането на изборите. Ефективната работа преди и по време на изборите гарантира правото на честен вод на всеки от вас. Уверявам ви, че областна администрация ще помага при всички ваши прояви, при които е необходимо съдействие. В близките месеци община Ценово ще бъде, мога да кажа отговорно, най-важната община в област Русе, тъй като се очаква на вашата територия да започне така дълго чакания голям инфраструктурен проект – строителството на магистралата. Поздравявам ви с успешно приключилите местни избори. На добър час и живот и здраве на всички вас! Госпожа Миланова каза, че съм издал заповед за свикване на Общинския съвет на община Ценово, избран при местните избори. Давам думата на председателя на ОИК да съобщи резултатите. Уважаеми господин областен управител,
уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми господин Петров. Уважаеми дами и господа, Общинска избирателна комисия, Община Ценово, със свое решение 86 МИ от 30 октомври 2023 година обявява брой мандати за общински съветници 11, от които 7 за политическа партия ГЕРБ и 4 за БСП за България. Сега ще обявя имената на избраните общински съветници и ги каня да заповядат за полагане на клетва. Георги Любенов Георгиев. Георги Цветанов Георгиев. Гергана Иванова Миланова. Даринка Ангелова Митева. Емил Иванов Бошков. Иво Драгозов Владимиров. Красимир Кирилов Танев. Мирослав Йорданов Ангелов. Петя Ангелова Петкова. Пламен Илиев Пантелеев. Полина Кирилова Панева. Ще помоля всички избрани общински съветници да повтарят след мен. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституция и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите, от община Ценово и да работя за тяхното благоденствие. Моля да положите подписите на клетвените листи. Излъчвам на живо. Нямам нищо против. Повторете след мен. Заклех се. Заклех се.
А сега ще ви зачета решенията на ОИК, с които са избрани кмет на община и кметове на кметства от община Ценово. С решение номер 85 МИ от 30 октомври 2023 година ОИК обявява господин Петър Георгиев Петров за кмет на община Ценово. Заповядайте. С решение номер 84 МИ от 30 октомври 2023 година обявява господин Стефан Димитров Анчев за кмет на кметство Джулюница. С решение 83 МИ от 30 октомври 2023 година обявява за кмет на кметство Кривина господин Румен Ламбев Григоров. С решение 82 МИ обявява госпожа Диана Георгиева Копчева за кмет на кметство Новград. С решение 81 МИ обявява господин Бисер Спирдонов Блажев за кмет на кметство Караманово. С решение 80 МИ обявява госпожа Бисерка Атанасова Апостолова за кмет на кметство Пиперково. С решение 79 МИ обявява господин Николай Стойчев Николов за кмет на кметство Долна Студена. С решение 78 МИ обявява госпожа Боряна Цветанова Георгиева за кмет на кметство Белцов. Моля всички избрани кметове да повтарят след мен. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Ценово и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Моля да положите печатните подписи.
Давам думата на господин областният управител на област Русе. Вече спокойно мога да кажа, дами и господа общински съветници, дами и господа кметове на кметства, уважаеми доктор Петров, кмет на община Ценово, поздравявам ви с встъпването в длъжност и се надявам да бъдете в полза на цялата община и на областта. По традиция местната власт встъпва в длъжност след провеждане на изборите през 4 години. Обикновено е в есенния период. Ноември месец, след Архангелов ден, по народна традиция вече е истинска зима. Помните как през изминалите години, не толкова далечни, по това време вече навън природата е друга. Както климатичните промени водят до различна нагласа в обществото, в семейните и държавните планове, така и общинската власт трябва да отчита тези факти. Също така обществото нека да отчита, че съвременните реалности са различни за всеки един отделен мандат. Поздравления за тези, които в предишния мандат успяха да отговорят на големите обществени, икономически и социални очаквания, на големите кризи, които преминаха. Една от тези кризи продължава и в момента. Никога не сме мислили, че в близост до нашата страна, до общината ще има военни събития и ще трябва да внимаваме. В тази връзка моля и обществеността да се съобразява, че новия общински съвет и кмета на общината ще трябва да работят в една променена обстановка. Имайте изисквания към тях, но също така трябва да отчитаме и тези реалности. Като областен управител ще си позволя и имам честта да положа началото на първото заседание на Общинския съвет на община Ценово и каня на сцената, съгласно правилата, най-възрастния общински съветник, господин Красимир Танев. Моля, господин Танев, заповядайте. На добър час. Благодаря. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми доктор Петров, кмет на община Ценово, уважаеми кметове на населени места, уважаеми госпожи и господа общински съветници, драги съграждани и гости, за мен е чест и гордост да се изправя пред вас и да благодаря за гласуваното доверие от избирателите. За всеки от нас, общинските съветници, се отваря нова страница за развитието на община Ценово. Дали тя ще се запомни от поколенията, които идват след нас, зависи от решенията, които ще гласуваме. За да превърнем община Ценово и селата в общината в още по-добро място за живеене. Искрено се надявам през следващите години да се повиши жизнения стандарт на населението, като се привлекат нови инвестиции с откриване на нови работни места, с повече млади хора
и радостна детска глъч. Пожелавам на всички общински съветници здраве и нека в края на мандата да отчетем, че сме оправдали доверието на избирателите. На добър час и успех! Предлагам първото заседание на новоизбрания Общински съвет да се проведе през следният дневен ред. Първо, избор на комисия за избиране на председател на Общинския съвет и втора точка – избор на председател на Общинския съвет. Който е съгласен с така предложения дневен ред, моля да гласува. Против, въздържали се не виждам, предложението се приема. По първа точка, избор на комисия за избиране на председател на Общинския съвет, давам думата на уважаемите общински съветници да предложат в какъв състав да бъде комисията, от колко члена да се състои. Имате думата. Полина Панева. Аз предлагам да се състои от 3 члена. Има ли други предложения? Ако няма други предложения, който е съгласен комисията за избор на председател на Общинския съвет да се състои от 3 члена, моля да гласува. Против, въздържали се не виждам, предложението се приема. Имате думата за предлагане на членове на комисията по избора. Господин Драгозов. Аз предлагам за членове на комисията госпожа Петя Ангелова Петкова и госпожица Полина Кирилова Панева. За председател на комисията предлагам Петя Ангелова Петкова. Други предложения има ли? Господин Божков. Аз предлагам Георги Цветанов Георгиев. Други предложения? Не виждам. Който е съгласен в комисията по избор на за председател на Общинския съвет да влязат госпожа Петя Петкова, госпожа Полина Панева и господин Георги Георгиев, моля да гласува. Против, въздържали се, предложението се приема. За председател на комисията по избора беше предложена госпожа Петя Петкова. Други предложения има ли? Ако няма други предложения, който е съгласен с направеното предложение госпожа Петя Петкова да бъде избрана за председател на комисията по избор на председател на Общинския съвет, моля да гласува. Против, въздържали се няма, предложението се приема. Давам думата на председателя на комисията по избор на председател на Общинския съвет, госпожа Петя Петкова, да обяви правилата за избор на председател на Общинския съвет. Имате думата, госпожо Петкова. Благодаря, господин Танев. Изборът на председател се извършва с бяла интегрална бюлетина, в която са вписани имената на издигнатите кандидати. През имената на кандидатите има очертано квадратче, където всеки съветник поставя отличителен знак Хикс или отметката, която, както гласуваме на местните избори, пред името на предпочитания от него кандидат.
поставя бюлетината в плик и пуска плика в изборната урна. След гласуването, всеки гласувал съветник се подписва в предварително подготвен списък от комисията по избора срещу името си. Гласът е действителен, ако в плика е намерена една бюлетина, в която е отбелязан знак само срещу едно име, срещу един кандидат. Недействителни са бюлетините, когато в избирателният плик е намерена бюлетина с отбелязани 2 и повече знака и бюлетината не е по установения образец. Празните пликове, намерени в урната, се смятат за недействителни бюлетини. Комисията по провеждане на избора съставя протокол, в който отразява резултатите от проведеното тайно гласуване, които председателят обявява след избора. Протокола се подписва от всички членове на комисията и се предава в деловодството на Общинския съвет, заедно с пликовете, бюлетините и списъка на гласувалите съветници. За избран се смята кандидатът, получил повече от половината от гласовете от общия брой на съветниците. Ако при първото гласуване не се получи необходимото мнозинство, изборът се повтаря, като в него участват двамата кандидати, получили най-много гласове. В този случай за избран се смята този, който е получил повече от половината от гласовете на общия брой съветници. Благодаря, госпожо Петкова. Преминаваме към втора точка от дневния ред. Предложение за председател на Общинския съвет. Колеги, имате думата. Да. Господин Георги Любенов-Георгиев. Гергана Миланова предлага за председател на Общинския съвет господин Георги Любенов-Георгиев. Други предложения има ли? Дарина Митева. Аз предлагам за председател на Общинския съвет Емил Бошков. Постъпили са до този момент две предложения. Други предложения има ли? Ако няма други предложения, обявявам 10-минутна почивка и моля членовете на комисията по избора да заемат местата си пред урната и да започне гласуването. Приканвам общинските съветници да минат и да получат първо бюлетините си. Колеги, заповядайте. Няма сега почивка. Моля общинските съветници да пристъпят към гласуване.
Иванов Бошков. Давам думата на председателя на комисията по избора да обяви резултата. Така, резултатът след проведения избор за председател на Общински съвет е следният. 7 гласа има за Георги Любенов Георгиев и 4 гласа за Емил Иванов Бошков. Така че новият председател на Общински съвет е господин Георги Любенов Георгиев. Аз искам да честитя на новоизбрания председател на Общинския съвет, господин Георги Георгиев, и да го поканя да продължи воденето на заседанието на Общинския съвет. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин доктор Петров, кмет на община Ценово, уважаеми кметови на населени места, уважаеми дами и господа общински съветници, благодаря за оказаното ми доверие да бъда избран за председател на Общински съвет Ценово. Пожелавам на всички най-вече здраве, сили и ползотворна работа на общинските съветници, много енергия за модернизиране на местното самоуправление. Да работим отговорно и да бъдем отворени непрекъснато за нови идеи, за да се развива общината като желано място за инвестиции и по-добър живот. Благодаря на всички още веднъж. Предлагам на днешното заседание да изберем временна комисия за правилник и организацията на дейността на Общински съвет Ценово с общинска администрация. Сега ще ви помоля да ви попитам от колко члена да бъде комисията. От 3, от 5. Аз предлагам да бъде от 5 члена, да бъдат повече хора в комисията, за да се вземат по-правилните решения. Други предложения имате ли? Нямате. Добре, да гласуваме тогава моето предложение. Комисията да бъде от 5 члена. Който е за, моля да гласува. 11 за, с мен. Чакам вашите предложения за членови на комисията. Господин Драгозов. Госпожа Гергана Иванова. За членови Гергана Иванова още 5 човека. Да, общо 5. Да, Петкова. Предлагам Полина Панева. Добре. Да. Господин Танев, заповядайте. Дарина Митева. Дарина Митева. 3. Да, Поля. предлагам вас, господин Георгиев. Добре. Предлагам господин Мирослав Ангелов. Да, станаха 5. Други предложения имате ли?
Ако нямате други предложения, спираме се на тези 5 човека. Сега да предложим председател на комисията. Да, госпожица Панева. Предлагам вас като председател на Общинския съвет, сте председател на... Благодаря, аз си давам отвод. Предлагам госпожа Миланова да бъде председател на комисията. Ако сте съгласни, да преминем към гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. 11 за. Сформирана е комисията за правилника и организация на дейността на Общински съвет Ценово. И да, моля. Да ви оставим да работи. Така, ами, извинявам се, но заедно с заместник областния трябва да присъстваме и на тържественото откриване на първата сесия и в друга община. Поздравявам Общинския съвет, че така бързо и конструктивно се захвана за работа и отново да пожелая на добър час. Бъдете здрави. Аз съм на разположение. Господин Георгиев утре ще размени областна администрация координатите с вас, за да може да фигурирате в списъците на длъжностни лица за комуникация и съвместни действия. Отново на добър час. Ами с така сформираната комисия дневният ред се изчерпа. Поради изчерпване на дневния ред закривам заседанието. Първото заседание на Общински съвет.